Каната тица по мачка е малко, пашами. Разбрали се? Да, трябва да направиш да ти мине. Край ми е шанс. Шанс. Не, че си мол надарен, ама със сигурност си има какво да мачкаш. Нали така? Аз съм надарена. Ма няма значение, дупка ли е, злато е. Куцо корил са като путка има ли е злато, нали го знаеш това? Ти май трябва да ходиш на психолог, знаеш ли? Не. Вчера ходи и най-бар психолога си. Вчера ходих, обаче психолога ми каза, че ще ми даде пари, ако не идвам повече. И аз съм доволен, защото той ми даде пари да не идвам повече. При няко. И много е направил. Ми да. Това се напечава в това случай. Не значи трябва да тиш да си скараш жълта книжка. Знаеш, какво ти мисля между другото? Кажи. Мушка ми бегам. Нещо, какво се получи? Аз по гаджета не ходя. Що? Те ходят по тебе ли, какво? Аз не обичам да сваля мъже. А, не обичаш да сваляш мъже. Обичаш те да те свалят, не. Така ли? Да. Ще има да се чакаш, ако трябва да чакаш мене. Аз не обичам да свалям. Какво правим пред това положение? Какво е ста? Да не сяваш на него. А? Ага. Уй! Не. Сплескан хуй в газа ти. Ева клепарника, не гледай камо стърчи от ушите. Лови радио Мизия да глава и канала едно с тези уши. Не ти трябва антена на тебе, да знаеш. Не ми трябва. Не ти трябва, теб ти трябва един хуй в газа и се опраш. Не. А как не, бе, спермо? Ма чакай ми. Притесняй. Някои миришат на мърча. Еми миришите, то нали знаеш, той една работа на жената мирише на развалена риба, но... Пак, добре. Спокойно, преди малко излязох от банята и мирише на орхидея. Цета. Ела я пробвам. Ще олижа като нападка главата ти, кавам.